Здравейте, казвам се Явор Петров и съм ръководител на търговския отдел в LYREX.BG. Системен интегратор е една от първите компании в България. Тази година правим 33 години. Аз съм от екипа от края на 2005-та, вече близо 20 години. Ръководна позиция заемам от 2013 година, като ръководител на търговците в корпоративен сектор. Кариерата ми е преминала през много и различни клиенти, през държавен сектор, бюджетни организации и корпоративен сектор. През страстен съм и слабост съм и производствени предприятия и частен сектор. Продължавам и до ден днешен и да практикувам като търговец, въпреки че основният фокус към момента ми е да подкрепям колегите в търговския отдел. С Ивайло Олексиев пътищата ни се преплетоха служебно първоначално, края на 2013 година. Една от водещите ценности в компанията ни е обучение и споделяне на опит. Това и до ден днешен продължава да бъде в пълна сила, така и компанията да инвестира достатъчно в служителите. Дори бих казал неограничено. За тези години аз отказ не съм получил. Получавам съобщения за организирано обучение на мениджърски став в Хисар с Алексиев груп. Естествено, трябва да попрочитам коучинг сесия към Брей. Тръгвам да позачитам. Позачетох нещо. Казах, че най-вероятно поредният шаман, който сега ще ни облъчва, ще скачаме и как ще се надъхваме да бъдем много добри. Отиваме, сядаме така в една полуелипса, си спомням, беше направо в елипса. Застава един достолетно изглеждащ мъж с бяла брада. Видимо възраст близка около нас. Започва да говори, представя се, свършва сесията и си тръгнах объркан. А преди това да кажа, че бях активен, смея да твърдя успешен търговец, високи резултати. Делирам от всякъде, да, близо да създам 6-то ниво на пирамидата на Маслоу. И си тръгнах така приземен и с един ясно очертан, далечен хоризонт и всъщност още колко много пъти имам да извървя, който продължавам да вървя и до ден днешен. И тъй като продължавам да се виждам с Ивайло, той се така ми очертава следващия хоризонт, дали има край, най-вероятно не. Наша водеща ценност е именно инициативно, да бъдем инициативни. А човека го прави по страшно изкусителен начин. Просто седиш и той ти задава едни хубави въпроси. И нищо повече. И ти просто виждаш как още какво мога да направя, още какво мога да направя, как да го направя по-добре. Това от служебна гледна точка. През годините някакси неусетно се сприятелихме и продължихме да си поддържаме контакти извън служебно. Дори да се е случвало да имаме периоди на паузи, да сменяваме служебни ангажименти един към друг. Се чуваме, смея да твърдя, редовно, как е, какво става. Дай се може да изпуснеш нещо и той почва да работи. Този човек е с безгранична енергия. Той го прави неусетно. Да, както аз искам хората ми да бъдат най-добрите и с каквото мога да помогна и всеки един момент, дори непоискано, също и той. Той просто няма спирачка, не се удържа. И започва, се налага да го заптява момента. Ивайло, не сме на работа, моля те се, чувам те. Съвсем неофициално е да видя как си, какво си. Намерих си друга обща страст, която се оказа, че споделяме, именно музиката. Виждате фона зад мен. Спомогнахме и той да придобие подобен фон вкъщи. Да се хвалим един на друг. Кой какво си купил, каква плоча, какво слуша. Оказа се, че и там имаме съвпадение. През годините, като млад мениджър, бих казал, когато се усетя в някакво противопоставяне с колегите или очаквам по друг начин да реагират и така леко се напрягам, че как така не се получава, както аз го очаквам, тази реакция. Няма да забравя култовата реплика от него. Би ли се отнасял по този начин, ако говориш с клиент? И това абсолютно ти преогръща мирогледа, изказа, поведението и всъщност виждаш, че наистина това е правилният начин.
непрекъснато го повтаря. Много хора най-вероятно са объркани от това. Прави нещата с любов. И това абсолютно работи. Място за его няма в взаимоотношенията в отдела. Така че когато наистина го правиш с любов, то се получава. В личен аспект имах предизвикателство, като традиционен партньор на събитието Фабрика на годината. Лирекс връчва наградите на победителите и през една от годините се пада честа аз да връча тази награда. Сядам, подготвям се сценарий и реч и нещо не се получава, както не го усещам, че е завършено. Съответно, обаждам се на Ивайло, предизвикателството е такова. 10 минути. Няма да го забравя. 10 минути и скелета беше готов на речта. Просто си разместих абзаците подходящо и стана абсолютно натурално и моето си. Като всеки път, когато излизам да водя презентация или когато съм се подготвял, съвет от него ми е било: хората обичат истории. Имаш достатъчно много опит, сигурно си имаш какво да кажеш, карвай история или започвай с история. Така беше и там и смея да твърдя, че речта и връчването се получиха много добре, предвид поздравленията, които приех от публиката, слизайки от сцената. Добрата работна среда, която имаме в компанията, смело смея да твърдя, че немалък принос има и взаимодействието ни с Алексия Груп. Продължаваме и поне плана ни да продължаваме да работим съвместно, защото има какво още. След всеки разговор с Ивайло винаги има какво още. Как да станем по-добри, какво още можем да направим. И това ни държи инициативни, иновативни. Все пак се придържам към да правя релации към ценността на компанията, но това са фактите.